Poštovani gosti, dragi prijatelji i učesnici u programu, dobrodošli na Međunarodnom saboru Slavče koji se tradicionalno organizuje ovde, na graničnoj liniji između Republike Srbije i Republike Bugarske. Danas na saboru koristimo ovo lepo vreme i čist vazduh da sačuvamo svetu misiju prelepog folklora i narodnih pesama koje treba da čuvamo i predamo budućim pokolenjima. Sabor Slavče nije samo praznik, on je živa nit koja povezuje sela, vrhove, dolove i srca predivnih ljudi sa obe strane granice. Organizovan s ljubavlju i sveodajnosti od strane opština Bosilegrad, Republika Srbija i Trekljano, Republika Bugarska i njihovih kulturnih institucija čine ovaj dan za pamćenje, pokazujući da tradicija ne poznaje granice, da su jezik i pesma univerzalni i da tamo gde se čuje pesma, ljubav, folklor, druženje, tamo ima života, svetlosti i nade. Program koji predstoji susreće vas sa poznatim pevačima, folklornim sastavima u ogledalu ustanove Centar kulture Bosilegrad, Sportskog društva Mladost iz Bosilegrada, kao i pevačkim i folklornim grupama koje dovodi opština Trekljano. Svi oni su nosioci našeg zvučnog šopskog, torlaškog, moravskog meloska, a vi koji se tradicionalno skupljate na ovom saboru, sve to nosite u vašim srcima. Grupe će vam nahraniti vaše duše, a vi ćete ih pozdraviti ogromnim aplauzima, osmehom i otvorenim srcima. Ima li vi? Ima i to mnogo dobar broj. Bravo. Ето, днеска е 20 години од като събора го възобновихме. Юни 2005 година. И направихме нови два събора на Голеш, на Жеравино и на Бобешино. Още 3, значи 4 събора. Всека година така хубави лица, хубави лица. Любопитни, усмихнати. Браво за нас, браво за мен, браво за колегата, който го поздравлявам. Но събора без вас няма да е събор! Вие сте събора! Искам да благодарим на всички, които са помогнали този събор да се одржи. Тука, къде ходите, от татъка на страната към Сърбия, го е окосил кмета на село Извор, Горян Миланов, и го поздравлявам. И от мен, и поздравявам ви всички от кмета на Националния съвет на българите Стефан Стойков, който е тук между вас. Пожелавам ви всичко хубаво, ето го от моята лева страна. Благодарим, Стефто, че си тук. Благодарим на дирекцията, която е покосила пътя отдолу. Благодарим на ЯКП Чисточа, която помогна да се доведат пътя заедно с Сърбия път. И благодарим на директора на Сърбия път Зоро Дромя, който отпусна 15 000 евро, за да се поправи път и от Босира тук до самата граница. Много благодарим. Благодарим на здравния дом, че тук днеска в лицето на директора лично с екипа е тук, ако на некого устрява, дано не требе. Благодарим на Центъра на културата на Спортския съюз, които ще се излъчат днеска с програма, но и в самата организация на домакинството. Но най-више благодарим на вас. На тази хубавина, на тези усмихнати лица, да се хванеме на орото, да заедно си не забравяме нашите корени, да не забравяме, че сме българи, които сме тук родени, с това да се гордееме къде и да сме в света. Сърбия ни обича таквие какви сме и ние обичаме нея, че ни дала правото да живееме, да битишеме, да бидеме кметове, депутати, да бъдеме посланици, да бъдеме всичко, което в Сърбия и те си го имат. Благодариме на Република България, нашето сърце първо, че ни възможила днеска правителствата и на България и на Сърбия да си одржаваме този събор, ето вече 20 години, а иначе именно 45-6 година. Аз си спомням много давна тук, като малък шеширче, до сликата на Георги Димитров. Казваха, който се загуби, намираме се при снимката на маршал Тито и Георги Димитров. Това беше едно много хубаво време. Вие го днеска правите за пореден път, пак да бъде хубаво. Да си пивнете наше тук в сръбско
пиво, ние ваша българска бира, едва чакам да слезнем, да се подружим с вас и кмете. Да знае, че съм много радостен всека година и тази година. Тези хора показват, че няма различие между хората, които живеят от тази страна на границата и от другата страна на границата. Че тази граница е изкуствена и трябва да се махне в една обединена Европа. Да живее Сърбия, да живее България, обичам ви! Уважаеми господин Захариев, кмет на община Босилеград, драги съборяни от община Трекляно и община Босилеград, скъпи гости, дами и господа, разрешете ми и аз да ви приветствам с добре дошли и да открием официалната част на Международния събор Славче 2025 година. Всяка година в края на месец юни се събираме на това красиво място, за да проведем днешния събор. Станала една традиция в годините, доказвайки добросъседските и приятелски отношения между два братски народа. Заставайки днес пред вас, уважаеми съборяни, се чувствам истински щастлив и сърцето ми е изпълнено с радост, защото се намирам сред приятели, дошли от двете страни на граничната бразда. Всичко това се допълва и с чудната гледка, която се открива от тази трибуна, и райското местоположение, на което провеждаме днесния събор. И най-приятното от всичко това е, че се чувства малка частица от всички вас и днешния прекрасен празник. И покажем, че сме един народ, исторически разделен от граничната бразда. Скъпи приятели, уважаеми съборяни, бъдете живи и здрави! Пожелавам на всички много весело настроение и приятно изкарване на днешния празник. Благодаря ви за вниманието. Благодарим на кметовете на общините Босилеград Владимир Захариев и община Трекляно Петрунов. Значи сега може да продължим с концерта. Желая ви приятно настроение. Nasred селото панчука рум-дум-дум, кавал свири насред селото панчука рум-дум-дум. Млади моми и ергени до две хоравија, млади моми и ергени до две хоравија. Рум-дум-дум, дурум-дум-дум, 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 рум-дум-дум, дурум-дум-дум, дурум-дум-дум, дурум-дум-дум. Млади моми и ергени до две хоравија, млади моми и ергени до две хоравија. Оздолиде стар бел дядо засукал ръкави, оздолиде стар бел дядо засукал ръкави. Право тръга на хорото и той да се хване, право тръга на хорото и той да се хване. Рум-дум-дум, дурум-дум-дум, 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 рум-дум-дум, дурум-дум-дум, дурум-дум-дум, дурум-дум-дум. Право тръга на хорото и той да се хване, право тръга на хорото и той да се хване. Dum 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 dum
Отскор гледава банета, за ръка го хвана. Къде идеш, старо, хоро да разваляш? Къде идеш, старо, хоро да разваляш? Рум дум дум дурум дум дум дурум дум дум дурум дум дум. Рум дум дум дурум дум дум дурум дум дум дурум дум дум. Къде идеш, старо, хоро да разваляш? Къде идеш, старо, хоро да разваляш? Здравейте, мили приятели! Аз съм Валерия Момчилова и днес, заедно с моите скъпи приятели и колеги, заповядайте, от фолклорна формация Време за танци, сме щастливи, че сме част от този прекрасен събор. Мислех си колко хубава дума е събор, т.е. да ни събере, да ни сближи, да ни сприятели, да ни накара да сме щастливи и да се усмихваме повече. Затова сме тук, мили приятели, всички заедно, за да се хванем ръка за ръка, за да се прегърнем по-братски и да си кажем колко много се обичаме и ценим. Подготвили сме ви хубави песни, за хубави хора и ви очакваме да се веселим заедно. Времето, слава на Бога, ни позволява, не е твърде горещо, с нас е, така че ви очаквам да завием едни красиви, хубави хора. Благодарим на организаторите специално за поканата и за възможността да попеем заедно. И тъй като сме в този край, започваме с една тукашна песен. Поздрав за всички вас, мили приятели! Бъдете живи и здрави, вие и вашите скъпи семейства!